Здравейте! Включвам се днес с това видео, което както в Facebook страницата ми ще остане, доколкото остане, така ще бъде и в моя YouTube канал. И ако за първи път влизаш в моя YouTube канал, те съветвам да натиснеш този бутон "Абонирай се", защото съм сигурна, че в този канал ще научиш много неща за английския и ще погледнеш на английски от съвсем различен ъгъл, защото освен да ви давам идея за думи, за фрази, за произношение, граматика, конструкции и още ред други неща, които са свързани с английския, също така ви давам възможност да мислите на тема как се учи английски и също така да помислите защо, какъв е отговора на този въпрос според вас. Може да ми коментирате в коментарите, да коментирате и да споделите с мен защо според вас английския ви не минава на следващото ниво в рамките на една година, при условие, че сте учили английски или може би учите в момента английски и усещате, че нямате увереност все още у вас да правите разговори на английски. Има го това чувство вътре във вас, че не ми се получава с английския. На мен ми се получава, между другото, на вас не ви се получава. Защо не ви се получава в английския? Защо ви липсва тази увереност? Въпреки че сте учили супер много английски. И като казвам това, не го казвам, защото аз също съм минала по този път, като българка, която преди 17 години дойде в Англия, но и като професионален учител, който преподава не само английски, аз преподавам в английски училища, работя професионално като учител, имам 10 годишна практика, работила съм с много вече деца, преди му работя с деца и от 5 години работя с възрастни и ги обучавам на английски. Аз живея, работя в Англия, което означава, че аз мога да давам мнение, мога да давам съвети, мога да ви обучавам на британски английски, защото аз съм учила британски английски. В смисъл, в България, когато живеех, съм учила и аз не знам точно какъв английски от учебниците. И въобще нямах на идея, че американски английски, британски английски са доста различни и хората, които все още не разбират българи, които не разбират разликата и защо трябва да я разбират тази разлика и защо не им се получава с английския. Има много неща, които аз тук обсъждам с вас и съм сигурна, че ако гледате някои от видеята, особено тези, които са на тема мотивация и защо да учите английски и защо да си подобрявате английския, ще ви помогнат да разберете причината защо на вас не ви се получава с английския. Защото и това беше моята идея, когато преди 5 години започнах да правя моя YouTube канал, е да накарам повече българи да си задават въпроси и знам, че за много от вас отговорите са много некомфортни, както и включително знам, че са много от вас да чуят някой да им каже в лицето, че трябва да започна с английския си от начало, ще е доста болезнено и доста некомфортно. И ще постави така много въпросителни сред много от вас. Английския първо ще започна защо 3 причини основно, които аз смятам, че е много важно за повечето хора да разберат 3 причини. Защо да учиш английски и да надграждаш английски? Защото твърде много хора вече са учили английски и в България, по мои наблюдения предимно, много хора имат огромно самочувствие, че говорят английски, а
погледнато реално, когато разговарят на английски, са неуверени. И това мисля, че е хубаво да си го признаете, защото колкото по-рано си го признаете и колкото по-рано си кажете, да, аз наистина учила съм английски, знам доста неща на английски, но когато говоря английски, вътрешно имам този и страх, и неувереност, и безпокойство дори да не объркам нещо или пък да кажа нещо, което може дори да засегне хората от среща, защото не съм го формулирала правилно на английски. Или съм искала да кажа нещо, но го превеждам от български на английски и то не звучи правилно на английски и смисъла може да е такъв, който дори не сте вложили. Не съм вложила. Между другото, точно това правя аз в моите формати, абсолютно във всички формати, които са с цел подобряване разговорния английски. На първо място, моя формат маратона. Това са моите Zoom уроци, които правим разговорен английски с група ентусиасти в момента, както и всяка година. Но това е моят формат, в който практикувате на живо говоренето си на английски, като моите уроци ви поставят в различни ситуации, които обикновено се разглеждат в ниво А1, А2. И идеята на тези уроци е да практикувате разговорния си английски, като в уроците предимно, в смисъл, уроците са изключително практични, т.е. Да, аз много обичам да преподавам и да говоря и понякога говоря прекалено много в тези уроци, но в тези уроци, освен нещата, които се учат като лекция в английски за ниво А1-А2, обикновено ви давам изключително много съвети, както и ви давам пример от моята практика. Давам ви също така коучинг и менторство, нещо, което е изключително ценно. Много от вас не го разбирате, но менторството и коучинга са в момента най-скъпите услуги в Западна Европа. И това ще се случи в България, ще станат най-скъпите услуги, менторството и коучинга. И много от вас все още не осъзнавате какво печелите, когато работите с мен, защото аз съм учила английски в средата тук в Англия и погледнато реално, когато работите с мен, аз не ви давам уроците, упражненията от учебника, а ви давам моите авторски упражнения, с които вие започвате да мислите на английски. И точно това е супер ценното, когато работите с мен, защото аз съм човек, който е преживял английски. Аз съм човек, който е живял 17 години в Англия, ежедневно, активно общувам на английски с всякакви хора. Което означава всякакви хора, не само деца. Означава, че общувам на работното си място, в магазина, не само. Аз имам мои си интереси, образовам се на английски включително, ходила съм на много курсове на английски, не само на английски, на английски език съм ги учила. И това е супер ценното, защото когато работите с мен, защото аз имам много широк поглед върху английския. Тоест аз не съм средностатистическата учителка в България, която ви взема 20 евро на час, защото е направила курс там в някой университет, нещо допълнително, или е учила английска филология от учебниците и просто е седяла на едни лекции и ви преподава английския по учебника, който си е избрала да преподава. Аз не правя това. И в момента това, което вие плащате като пари, давате като пари за тези курсове, продължава да е на средната цена за курс, който е в България. И реално цената е много по-висока, защото това, което аз правя, както ви казах, първо е супер уникално.
И от колежките ми, които виждате тук във Facebook, в TikTok, в YouTube, не знам някой от тях да прави това, което аз правя. В смисъл такъв, че моя опит няма кой да го копира. И моята енергия или пък моя начин на преподаване. И по принцип, когато вие избирате да работите с някой, защото знам, че много от вас са доста неориентирани в това, изберете си някой, който ви допада като енергия. Отворете си малко интуицията и се доверете на интуитивно на човека, защото когато вие избирате, знам, че хората, които ме избират избират да работят с мен, са супер интуитивни, интуитивно винаги ми се доверяват и съм сигурна, че голяма част са благодарни на тази си способност, че имат отворена интуиция и реално ми се доверява да работят с мен. И аз съм супер щастлива, защото хората, които работят с мен, са изключително трудолюбиви, изключително мотивирани, умни, образовани, възпитани. Хора, които знаят как да направят следващата стъпка в живота си и са много постоянни също така. И затова имат успех, затова успяват и затова, когато работят с мен поне 3 месеца, усещат, някои от тях и по-рано, много бързо усещат промяната в увереността си да кажат това, което искат да кажат на английски. Това е един от форматите ми, който е най-желан в момента. И ще бъде най-желания, защото това са моите уроци по английски, които правя в рамките на годината, текат между септември и началото на юли, с прекъсвания за ваканциите. И честно казано, ако искате да се запишете за тези формати, е добре да влезете в имейл листата ми и да заявите желанието си да участвате в този формат, за да мога да ви предвидя в групата, защото групата нараства, а тази група е ограничена като места. Аз не мога да взема повече от 10 човека, даже 10 са супер много, в тази група. И тази група ще продължава да бъде най-желаната и ще имам все по-малко възможност да работя с вас, защото аз, освен че преподавам английски, се занимавам и с други неща. И честно казано, тъй като имаше тук разни коментари за това, че съм продавала английски, да, абсолютно искам да сте наясно, че аз продавам английски, не подарявам английски. Моето време е изключително ценно и ако вие, в смисъл, не можете да го разберете това нещо, нали, въобще не знам защо сте в това пространство, все едно, примерно, вие да произвеждате домати, аз за дойда, вие сте ги поливали тия домати, плевили сте ги тия домати, после сте ги късали тия домати, съхранявали сте ги тия домати, нали? И в един момент сте на пазара, платили сте даже и за за щанда, който сте наели. И в един момент идвам аз и ви казвам, ма вие продавате ли ги тия домати? Продавате ли ги или ги подарявате? И честно казвам, вече съм, на английски има думата disgusting, this is disgusting, да идват при мен хора и да ме питат, ама не може ли без пари? Ама не може ли на по-евтино? Това просто е отвратително и не знам защо хората в България си мислят, че когато някой работи, както правя аз, посвещавам от времето си, за да правя това, което правя, дори съдържанието, за съдържанието си отделям време, да съм във връзка с вас, за вашите въпроси, за вашите коментари, включително нужди и така нататък. Не знам защо. Има хора в България, още има такива хора, които смятат, че някой нещо им дължи. Просто е удивително. Или пък смятат, че когато аз правя безплатни видеа и ви каня да влезете в разговор с мен,
аз се опитвам да ви продам нещо. Аз не се опитвам да ви продам нещо. Аз ви продавам. И честно казано, ако вие си мислите, че някой ви лъже или ви подмамва нещо да си купите, в случая, когато ви обяснява нещо за продукта или за услугата, която той предлага, нещо, което правят абсолютно всички хора, които правят видеа в интернет, в Фейсбук, вие имате много сериозни проблеми с вашите убеждения. Защото, първо, не знам защо смятате, че някой нещо ви дължи, никой нищо не ви дължи. Второ, ако вие смятате, че безплатно можете да консумирате нещо и то има резултат за вас, аз ви го казвам това като енергиен коуч и защото съм и сертифициран коуч, е, че вие сте в сериозен проблем с Вселената. Вие сте в сериозен дисбаланс с Вселената и няма как вие да растете, защото Вселената не работи така. Искате да имате растеж, вие инвестирате, за да черпите от това, което вече сте дали като ресурс. Тоест, за да има за вас, трябва да дадете нещо, за да запечатате това, което искате вие да постигнете. И много е интересно, че това не се оценява в България, което аз мисля, че е абсолютно отвратително. Хора, които са учители, може би учителите са тези, които създават това усещане, че техният труд не заслужава заплащане, но когато отидете примерно в магазина или там нещо да си купите, то продукта се плаща. Не се плаща само продукта, плаща се услугата. Преди аз да почна да ви правя тези видеа, и това важи за всички хора, които са в сферата на услугите и всички учители, те да стигнат до нивото, което да ви синтезират информацията, за да можете вие да я получите максимално улеснено за вас, така че не само да я разберете, но и да я приложите, нещо, което правя аз. Аз съм минала много курсове. Имала съм много разговори. И това е било част от моята тренировка. И като цяло е много странно как много хора смятат, че това им се дължи по някакъв начин. Аз не ви дължа да учите с мен английски, но ако вие решите да учите с мен английски, това няма как да стане без заплащане, защото моят труд не е безплатен. И много ми е интересно, че трябва да го давам това като обяснение, но очевидно има нужда, защото много хора смятат, че учителя им дължи образование без пари. Тези времена отдавна вече приключиха. В западния свят едни от най-добре платените хора, това са учителите, които имат таланта да дават образование, т.е. да предоставят образование, за да може човека, който там се обучава, той да има това образование, да стигне на следващото си ниво на развитие. Така че аз не разбирам как можете вие да отидете на доктор и да дадете там вече 60 евро, доколкото разбрах, за преглед и да си мислите, че на учителката ви, която ще ви помогне да подобрите английския си, вие трябва тя е длъжна да ви даде урока за без пари. Интересно е мисленето наистина. Сега, английския, уточнихме вече, че първо, ако ви представлява интерес да работите с мен, аз не работя с всеки един човек. Първо, вие трябва да ме убедите, че аз искам да работя с вас. И това става в нашия предварителен разговор. В предварителния разговор, който е абсолютно безплатен за вас, аз ви определям нивото на английския. И
това е хубаво да го направите, да се свържете, за да можете да разберете, да се ориентирате на къде сте. И аз имам голямото сърце да го направя това нещо за без пари за вас и го правя с цел да сте по-наясно с вашия потенциал и с вашите възможности. Освен това, за разлика от много други учители, имате възможност безплатно в моя YouTube канал да почерпите от 400 видеа информация. И няма как да ви гарантирам, че от 400-те видеа ще научите английския. Защото вашия мозък не работи с слушане на видеа, а работи с практика. Тоест, за да станете добри по английски, вие трябва да включите в действие вашите 4 сетива най-малкото. Очи, уста, най-вече, ума тук да работи на английски и ушите. Ако не ги включвате тези тук частта глава, включително и дишането, защото се оказва, че ако не говорите английски, вие не можете да дишате, даже ви е трудно да прочетете 5 изречения на английски, защото вашата уста не е свикнала да диша на английски. Ето такива неща ви обяснявам в работа, когато работите с мен, за които вие още не сте осъзнати и си мислите, че знаете много неща за английския и знаете много неща, които сте учили в училище, обаче не е ясно защо наистина не ви се получава с английския. Ето аз ви казвам защо. Защото ученето не е пасивен процес. То е процес, който е активен и е процес, който включва тези 4-5 сетива. Очи, дишане, няма да кажа мирис, защото английския не мирише, но дишането, през носа трябва да използвате тук устата и слуха си. И освен това, имате възможност, тези от вас, които искате безплатно нещо да получите, в което няма нищо лошо, аз получавам много безплатни неща също, само че когато си харесвам някой да работя с него, не му пиша съобщения, ама не може ли по-ефтино, ама не може ли за безпари, а вие продавате ли от това, не го ли подарявате? Това са абсурдни неща. Така че, моля ви се, влезте в дигиталната ера. Просто, наистина, вече нямам думи. Колко такива хора, които консумират неща онлайн в Фейсбук пространството и ми пишат безумни неща, които въобще не са в час. Ти може да си в 2026 година и да спамиш коментарите на хората, които правят нещо и допринасят. Просто това е някакъв пълен абсурд. И аз съм безкрайно изумена просто от мисленето на някои хора в България. Сега, още не сте сигурни, затова ви давам и тази възможност. Не сте сигурни дали това, което аз предлагам, е за вас. Имате възможност да дойдете на безплатен урок в Zoom. И тази година правя вече всеки месец. Има такъв урок. Пишете ми имейл, заглавие урок и ще ви изпратя безплатен урок. Плюс ще имате възможност да получавате покани за безплатни такива уроци, да дойдете на безплатен урок в Zoom, да усетите атмосферата, как се учи с мен английски и да си прецените. Дали да е тази школа, дали да е тази Галя, която тук говори някакви неща. И нещо, което ми се вярва много учители или много школи да предлагат, да ходите на пробен урок, да усетите енергията на учителката си или пък някоя учителка да ви предлага безплатен урок, за да
разберете как преподава, какво прави и да почнете да работите с нея. Това, което аз виждам, защото аз не съм сляпа, въпреки че живея в Англия, не само, че не съм сляпа, аз следя много добре нещата и в България, и в Англия, и в Западна Европа. Малко ще ви кажа и за това. И не виждам учителите в България, които рекламират дейността си, защото аз съм учител и рекламирам дейността си. Не виждам те там да пише безплатен урок в това, което те предлагат като бизнес. Освен това, аз живея в Англия и си плащам данъците като бизнес и имам изградена система за работа като бизнес и когато работите с мен, аз не ви вземам пари кеш. Така че третирайте дейността ми като бизнес, а не като частния ви учител от България, на който му давате 20 евро, 30 евро кеш. Нали? Защото аз си плащам и данъците, освен всичко друго. Така, сега, за ситуацията в България и английския. Вижте сега. Положението е такова, че вие когато не говорите английски, колкото и да ви е неприятно или приятно да го чуете това, вие сте в тотално невидение за това какво се случва в света. Защо? Защото харесва ли ви или не ви харесва, в момента всичко, което първо се случва на английски. И ако вие искате да сте в час с ситуацията, с света, с хората, с тенденциите, във всяка една сфера, трябва ви английски. И точно за това аз казвам, че английския е най-лесния, най-бързия, все още евтин начин за вас да си вдигнете финансовото положение. Защото когато развиете способността си уверено да говорите този език, вие имате достъп не само до информацията на български, на руски и там не знам още колко езика, имате възможност да черпите информация на английски за сферата, в която вие се развивате. Дали сте доктори, счетоводители, банкери, юристи, още с какви хора съм работила, маркетинг, сферите, продажби, особено маркетинг и продажби. Аз съм научила маркетинг и продажби благодарение на английския си от моята коуч по продажби. Не съм ходила на университет, за да уча продажби, за да мога да правя продажби и маркетинг в интернет, онлайн бизнес. Аз правя онлайн бизнес и продавам английски, още веднъж го подчертавам. Така. И другото, което е супер важно, е да разберете, че в момента не само Европа, не само България, но цяла Европа, включително и Англия, това число, е в рецесия. И точно сега, то вече е късно даже за някои от вас, тези, които почнаха миналата година и понаучиха английския с мен, вече са няколко стъпки напред. Вече сме официално в рецесия в цяла Европа. Цените ще се качват и предстоят некомфортни години за някои от вас, особено за тези от вас, плюс ситуацията с изкуствения интелект. Особено за тези от вас, които все още живеете в аналоговата ера. Какво означава това аналоговата ера? Означава, че не ви е ясно как работи Фейсбук. Защото на някои хора и това не им е ясно. Не ви е ясно как работи алгоритъма и защо получавате сега този лайв тук, моето красиво лице на вашия екран. Не ви е ясно как
медиите ви манипулират. И е ясно какво всъщност се случва в света в момента и защо в момента в България 400-500 грама домати са 10 евро вече. Ето това е нещо, което вие можете да подобрите, когато говорите английски, когато разбирате английски. Първо, вие сте наясно с ситуацията. Второ, вашия работодател, който в момента се чуди какво ще се случва с неговия бизнес, казвам го, защото аз имам бизнес, се чуди в момента на къде духат ветровете, какво ще се случва, че мога ли аз да ги запазя всичките тия хора, защото ще ми вдигнат данъците, те вече ги вдигнаха, цените са нагоре и съответно кой мислите, че ще е първият човек, който ще трябва да бъде съкратен? Ами най-некомпетентния. Човека с най-малко квалификации и умения. Това е пазарна икономика. И не ви казвам нищо ново. Ако вие не можете да приемете ситуациите в реалността, такива каквито са, и това е вашия избор, това е вашия избор. Аз просто ви казвам какво е положението. И ви го казвам с любов. Казвам ви го с любов, защото изключително много българи, и това е причината да направя другия ми проект, коучинг проекта ми, за мотивация, защото виждам, че супер много българи живеят с остарялото си разбиране, че живота включва харчене на пари за ресторанти, за екскурзии, за кафета. Няма нищо лошо в това. Въпросът е, че истински богатите хора и тези, които са истински успешни, освен, че имат пари за кафета, ресторанти, Дубай и самолетни билети, имат пари за образование. И инвестират парите, които имат в момента за образование, защото знаят, че когато разберат следващото ниво на това, което вече са захванали, или подобрят уменията си в сферата, в която те се развиват, за тях ще има повече възможности. И тогава празнуват, ходят по кафета и тогава обикалят света, купуват си нови телефони, нови дрехи и така нататък. Не правят обратното на това, което правят доста хора в България и после се чуят защо нямат пари, нямат успех и оттам зациклят и стават злобни, стават завистливи и се чуят как така тя може, как така тя успя, как така тя има еди си какво. Или както каза, това няма да го казвам, защото не искам това видео да е негативно, но негативизма ви, уважаеми дами и господа, идва от вашето мислене, вашето бедно мислене предимно. Защото богатия човек, този, който има много да даде, той дава. Както виждате, аз давам супер много. Между другото, когато работите с мен, вие плащате за 1 час английски. Аз правя английски по 2 часа понякога за моите ученици. Защо? Защото аз искам те да имат добър резултат. И давам 100% от себе си, особено за тези от вас, които виждам, са мотивирани, имат огромно желание да минат на следващото си ниво на английския. И това е моят начин на работа, с който целя да мотивирам хората наистина да надградят английския си. И абсолютно давам 100% от себе си, защото аз искам
да има повече българи, които говорят уверено английски. И мога да ви помогна с това. Имам чудесни резултати, имам чудесни ревюта на моите ученици, хора, които са работили с мен през годините. И ставам все по-добра, защото вече имам доста практика с възрастни. Нещо, което в началото все още не знаех кои са всичките слаби места на хората от български произход, в смисъл, които говорят български, защото аз преподавам английски на българи и знам кои са слабите места на българите като носители на български език, проблемните места, когато се учи този език. И мога да ви помогна абсолютно с това. Казах ви с моето менторство също и коучинг, допълнителните материали, които ви давам. И както казах, добре сте дошли да следвате тази страница, да четете постовете, да коментирате. Уважавам мнението на всякакви хора, общувам с много хора, но няма как да ви кажа, че животът е прекрасен. Той животът е прекрасен, моят живот със сигурност е прекрасен, но няма как да не ви кажа, че благодарение на английския или че английския, няма как да не ви го кажа, защото аз продавам английски, да не ви кажа, че английския ще ви улесни живота и ще ви даде супер много ползи. И това е моят живот. Благодарение на английския си, аз знам много неща, които много хора в България не знаят. Мога да чета на английски, мога да черпя на английски информация за всичко, което мен ме интересува. И то най-последната информация, най-новата информация. Не тенденциите, които са в момента във всяка една сфера. И това ви го казвам, защото някои хора сега тук, като гледат това видео, ще си кажат, пък какво се хвали? Хваля се, защото аз съм супер щастлива, че преди 17 години взех това решение, тъй като научаването на английския беше много голяма моя мечта и аз я осъществих. И съм супер щастлива, че в момента мога с моите способности и умения да преподавам английски, мога да помогна на хора, които наистина искат да подобрят английския си. И това ми дава изключително голямо щастие, когато видя промяната им, прогреса им. И ми носи изключително удовлетворение. И за това аз няма как да ви кажа, че английски няма да ви помогне или че без английски живота ви ще е същия, както с английски. Няма как да ви го кажа. И няма как да го чуете това от мен. Другите формати, с които работя, които съм направила, това са Бърз английски с Галя. Това е моята група, в която ви създавам навик да учите английски, защото много от вас нямате навик да учите английски. Или сте много заети. И другия формат, който ви предлагам също, е практически английски, който е за напреднали. Той е моят уникален курс. Обичам го този курс, който го направих за хора, които искат да шлифоват английския си. Вече имат ниво на английския, вече знаят доста неща на английския, имат увереност, но все още имат пропуски, особено в тези моменти, когато примерно превеждат български на английски, повече отколкото да знаят съответствието на английски. С това ви помагам също в този специално формат. Това беше от мен. Желая ви да сте по-отворени за нещата в живота, за промяна също така. Да не сте толкова като коне с капаци на някои хора. Да сте малко по-отворени, малко по-пропускливи. Защото когато сте малко по-пропускливи, започвате да виждате нещата от съвсем друг ъгъл
и най-вече впрягате потенциала си да се развивате, а когато развивате себе си, вие се чувствате щастливи. Вие се чувствате удовлетворени от живота си и не ходите да спамите на хората постовете, защото вие живеете на друго ниво. Виждате нещата от съвсем друг ъгъл. Интересуват ви неща, които средностатистическият човек няма как да го интересува, защото той е вкопан в ежедневието му, което обикновено е доста сиво. Между другото, когато работите с мен, ще си промените изключително много визията за живота също. Защото аз мисля, че съм доста интересен човек и съм доста широко скроен човек също така. Но, както виждате, аз съм и доста открит човек и това, което вярвам, това, което правя, това, което мисля, за някой от вас може да се струва много прекалено. Само, че ако смислите точно така, най-вероятно не сме си един за друг. И няма как да ни се съберат вибрациите и да черпите от моите източници. Но знам също така, че хората, които са на моята вълна, много бързо се възползват от срещата си с мен. И идеята на срещите ни е за вас да има прогрес и развитие. Благодаря ви много за вниманието. Исках да споделя това с вас, защото това видео ще бъде в YouTube, защото честно казано, това е 6-та ми година, април месец направих канала, вече станат 6 години в социалните мрежи, лайфове, постове, видеа, записи и наистина дано този лайф и въобще това съобщение да стигне до хората, които не са за мен най-вече, защото наистина ми омръзна да слагам постове, в които да ви обяснявам, че аз продавам английски. Това не ме е срам, не ме е страх, не ме, как да кажа, даже не знам каква дума да използвам. По-скоро вие трябва да се срамувате да ми зададете въпроса, това платено ли е. Защото ако вие си задавате или пък да си мислите, че когато попадате на мое видео и аз опитвам да ви изманипулирам да си купите нещо от вас. Това са вашите мисли. Аз това, което правя, го правя, за да привличам хората, които искат да научат английския и те са напълно наясно и напълно им е ясно, че ученето на английски с мен, както и с всеки учител, изисква от тях времето, т.е. те да са посветили време за уроците си, за ученето си, пари, защото аз не работя за без пари, и енергия, защото без енергия, без време, без да посветите енергия, време, няма как да имате резултати. И няма как да стигнете на следващото ниво. Аз влагам много време, инвестирам много енергия в тази дейност. И го правя с определена цел. И тази цел, това, което имам като резултати от постигането на тази цел, ми носи изключително удовлетворение. И няма да спра да го правя, независимо, че продължавам да получавам коментари от сорта, това платено ли е. Или, ама ти сега се опитваш това да ми го продадеш. Не, аз не се опитвам, защото нямам как да имам достъп до вашата банкова сметка
и така през Facebook или YouTube да извлека парите от вашата банкова сметка. Дали ще инвестирате в себе си да работите с мен, това е вашия избор. Аз съм тук да ви кажа кои са и какви са условията да работим заедно. Благодаря ви още веднъж и ви желая успех!